Да, е, направо. Ще иска малко изпускаване. Отиш на интервю за работа, наистина. Ще те вземат, да знаеш. Знаеш какви ни кадърници има там, в строителството. Е, тук искам, край ще нека да стегне хубаво тогава. А отвън ще я смазваш? Сам е така от тук и те бъдат. Да го изградим? Не. А, да го изравниш? Ми да опитам с това. Не знам. Гледай, в тарикола сипваш вода сега. Добро утро, абонати. 16 март е. Вчера празнувахме рождения ден на моя мъж. И като изкарах кучето тази сутрин, никак не се зарадвах. Всичко е замръзнало. Как да покажа? Дали ще фокусира? С капките дъжд, които валяха, всичко е замръзнало. И природата не е с нас. Ето, капките замръзнали. И дали ще има сливи? Не е ясно. За съжаление, природата не е с нас. Достатъчно загаврим с нея вече. Ето така си бях закупила бадемчетата. Не, че са много ценни, ми имах нейлонче под ръка. И сега ще трябва да ги отхупвам и до вечер пак да ги захупвам. Защото тая вечер го дават още по-студено. Бе, ще имам доста време за работа, защото ни затвориха. Так му си намерих нова работа, ама с този вирус, коронавирус. Ще си седим по домовете и ще действаме по нашите си задачки. Искаме или не искаме. По оранжерията е топличко. Бръмчат разни мухички и пчелички. Това вече е прораслата ми маруля. Мащерката как се е развихрила. Ароматът е великолепен. И ще влизам на топличко да действам. Да подготвям терена за доматките и краставичките. Но ще чакам първо да изчезнат големите студове. Ето руколката вече ще цъфти, цъфти. Ще дава семена, но аз ще я оскубя до тогава. И тук е един единствен корен спанак. Но нищо. Пак е витамин. Дали, Аришчо? Че действаме ли? Преди малко ми развалиха клипа. Та това са моите експерименти, дето ги правих в туалетна хартия. Ето е разликата спрямо доматките. Вече има втори листенца. Ето ми продължават, сега ще те снимам отново. Нарочно го правиш. Ма този път няма да те изтрия. Аз наистина ще ти публикувам и предишния не съм го изтрила. Ще те кача да видиш. Прибрах си и петуниките. Цяла зима бяха вънка. Но нещо ма хвана шубето и сега ги прибрах. Ето дори ще цъфнат скоро време. Ги прибрах тази нощ, казаха, че е още по-студено. И тук там някоя чушчица се показва. Но разликата е осезаема спрямо начина в обикновена пръст на 24-ти и също на 24-ти в такива ролчици от
туалетна хартия и пръст. Се личи, че има вече и втор. Това е босилик. Това се чудих какво е. Но според мен е магданоз. Ще пробвам с раса тази година и едни мижави корнишончета. Просто за експеримент. Но тук тези чушки, дето им е стекал срока, изобщо няма и да поникнат. Със сигурност. Сега ще разтворя да видя изобщо дали има някакви кълнове. Това как се е случило, ето. Даже са почерняли някои са изгнили чушки. И ще ги изхвърля да не ми заемат място. Значи си изтекал срок. Няма смисъл да се съди. За експеримента може. Някой е заблудено, евентуално може и да поникне. Не. Така като гледам, няма нищо. Значи тези ги изхвърляме. Ще има място за още една чашка, тук да видим какво ще посадим. И това е за сега с моето градинарство. Благодаря на моите 1125 абонати. Благодаря ви, че ви има. Не, че печеля, но значи на някой може да съм интересна, щом имам и абонати.